В нашето все по-динамично ежедневие, неправилното хранене, стреса, напрежението и липсата на движение се оказват все по-натоварващи за здравето на всеки един от нас. А времето за разтоварване и възстановяване често е кратко или недостатъчно. Най-големият враг в ежедневието на съвременния човек е стресът. Постоянно възникващите стресови ситуации ни правят напрегнати и раздразнителни. В същото време трябва всеки ден да бъдем работоспособни, да решаваме адекватно семейните проблеми и редица други ангажименти. Като допълнителен фактор най-често се явява и недостигът на време. Независимо от предимствата си, модерният начин на живот се оказва предпоставка за възникване на редица здравословни проблеми, като депресия, напрежение, нарушения в съня и хронична умора. Причината за това можем да търсим, разбира се, в нашето общество, обществен ред и начина ни на живот. Тук говорим за натоварения ни график, свръхприемането на информация, но също и силни емоционални моменти. Става все по-важно всеки сам да направи нещо, за да запази собственото си здраве и да подобри соматичното и душевно състояние. Тук андулационната терапия оказва важен и ефективен принос. Андулацията е нов биофизичен терапевтичен метод, развиван преди 15 години в Швейцария. Днес международно признати учени непрекъснато работят в водещи университети над по-нататъчното усъвършенстване. Андулацията е метод, базиран на раздвижването на телесните течности в тялото чрез вибрационни импулси, достигащи до клетъчно ниво. Това е най-ефективният метод за интензивно и устойчиво стимулиране на ендогенните механизми на тялото за самовъзстановяване. Чрез андулационната терапия различните честоти на вибриране навлизат в тялото и стимулират движението на кръвта и лимфата. Андулацията действа директно върху местата, в които възникват заболявания. Резултатът е по-добро кръвообращение и обмяна на веществата. Андулацията е съвременен терапевтичен метод в областта на научната медицина, разработен за овладяване и елиминиране на болката и все по-честите хронични оплаквания. Към тях спадат болките в гърба, метаболитните заболявания, както и проблеми, свързани с лимфата. В тази връзка още преди много години учените са мислили какво най-основно може да се направи, за да се стимулират или възбудят механизмите на организма. И тук идва андулационната терапия, именно за да активира системите, транспортиращи кислород и хранителни вещества, да повлияе върху вегетативната нервна система, разтоварването и отпускането на организма. Когато една система се отпуска и разтоварва, когато се подобрява циркулацията и се оптимизира функцията на лимфата, можем да бъдем сигурни, че ще имаме и по-добро протичане на процесите на обмяна на веществата. А това означава, че съществуващата клинична картина ще се подобри. Т.е. оплакванията ще изчезнат или значително ще намалеят. Повечето оплаквания на хората се коренят в нарушения в обмяната на веществата, неправилно функциониращ орган или група от органи. Тъй като андулацията подобрява тези процеси, тя не само отстранява симптомите, а и целенасочено премахва причината за заболяванията. Андулационната терапия прониква дълбоко в тъканите, подобрява клетъчната структура и физиологичните процеси. Всяка отделна клетка бива снабдявана с енергия посредством андулационните вълни. Това е ново и ефективно решение за профилактика и лечение на болките. Превантивно андулацията помага на едно здраво тяло да остане здраво. Андулационната терапия е приложима за всички онези заболявания, които са породени от циркулаторни нарушения, както при тематичните болести, така и при неврологични проблеми. Такива са болки в гърба и мускулите, проблеми с лимфната система, стрес, пренатоварване, бърнаут синдром, болка, диабет. Редовната андулационна терапия е изключително ефикасна като превенция при всеки човек. Тя не е насочена към отделен орган или система органи, а влияе положително върху всички функции на организма. Чрез основните си качества, андулацията поставя основите за възстановяване и запазване на здравето.
колко ефикасно и трайно показват редица научни изследвания. Прилагането на андулационната терапия е възможно единствено чрез медицински доказаната система за андулация на HHP. Освен че се използва от различни лекарски кабинети, тя е пригодена и за употреба в домашни условия, което ви позволява свободно да планирате времето си за възстановяване. В системата за андулационна терапия са вградени и инфрачервени лъчи, които служат за съдоразширяване и идеално допълват действието на андулацията. Усеща се приятно затопляне, което ускорява възстановяването на клетката. Системата се използва еднакво както от лекари и рехабилитационни клиники, така и от загрижени за здравето си частни лица. Много клиники и физиотерапевтични центрове внедряват андулационната терапия в методите си на лечение. За тях андулацията е един модерен, научно обоснован метод, с който се побеждава болката, получава се нова енергия и се подобрява качеството на живота. Андулационната терапия допринася за запазване на най-важното благо – здравето.